направени от хората, които засилат все повече болката, която тежи все повече на плещите ми, от която почва да кърви сърцето ми. Не съм наивен и вече трудно се доверявам. Приятелите в кавички бързо отстранявам. Тикам си главата горе и напред продължавам. Може и да падам, но бързо на крака ставам. Оставят ми и копеле и клопка след клопка, но аз съм животно неподлежащо на дресировка. Летам всяка топка, която идва срещу мене. На кого да я подам, на тебе ли? Не на мене. Знам как ще получа сега всякакви упреци, защото те едва ли не са някакви пужеци. Но дето скоро се пишеха за приятеля, сега са в топ 10 номер 1 предатели. Не искам предатели да са ми приятели. Ангели с костюми са всички около мен. Не искам да съм наивната, вярваща на противника. Просто трябва всичко да спре. Просто не знам защо се излъчвам за тях. Не се струва, но се побърквам. Не видя ли бях, как така се върза, но връзките с тях бързо отвързах. Сега са само трепки в очите ми, които трудно ще постигнат мечтите си. Чувствам се притиснат от четири стени. Приближаваш се към мене, но по-добре спри. Тук слагам края на тая схема. Аз съм по-напред, това не е проблема. За вас са написани точно тези стихове. Не говори, я по-добре ти ще видим сега какъв ще е резултата. Ще има ли нож забит между ребрата? Дали ще ви притисне съвестта? Аз ще ви отмъстя, помнете